in the trunk and my exit coming up. I am living the fuck life. Fuck again. Might fly to LA and just fuck the rent. Azga, Kuzimov. Давай, брат. Няма проблема, всичко точно. Куда да се пива? Накъде, накъде? Пенето диджея. Яра, къде спите? Дай ме малко 50 стинки. Няма. Изкарчи ми за текила се. Давай, айде ще би. Ниски би. Богати. Аз съм слаб. Аз след те го изгоря съм слаб. Ай.